Ваши на каза. Вас на казал, тогава се от. Анатема, антихристи! Беги отиде. Анатема! Беги. Не мога да му казваш беги. Нямате право да снимате, как ще снимате? Кой няма право? Ти нямаш право. Как да нямаме право? Ние сме граждани, ние сме българи и това е наш... Ама що кажете на мен? Ще кажете на шовете. Но ние сме казали отдавна, господине. Ма ние отдавна сме казали. Писали сме. Защо не пуснете прокурора, когато дойде тук? Прокурора не пуснете. Защо не ме пуснете? Какво пуснем? Не кажеш защо? Защото се извърши престъпление. Ти се смееш, ама знаеш ли какво ще направи Господ? Анатема, антихристи! Така ще ти цялото семейство ще ти. Аз къса да го спрем. Анатема! Аз съм за 300 лева. Що не бърка семейство? Съдействайте! Не бъркай семейството, казвам. Аз ти казвам. Ти не пипай Господ. Ти не бъркай семейството ми. Аз казвам. Какво казваш Ти ти? не бъркай семейството. Значи, само за момент. Абе, що не бъркай семейството? Чакай малко. Не дей да